А сега поглед към ново проучване в Германия, което е най-голямото провеждано до момента, свързано с престъпността. То показва, че много от жителите на Федералната република се чувстват несигурни и застрашени, що се отнася до сигурността им. Нашият кореспондент Натали Пашева предава подробностите. Здравейте! Според проучването, жените се чувстват по-несигурни и застрашени. Половината от анкетираните дами казват, че избягват да използват градски транспорт нощем. Според изследването, 58% от жените избягват не само градския транспорт в тъмната част на денонощието, но и определени места. При мъжете, изпитващи страх, процентът е по-нисък. Вътрешният министър на Германия Нанси Фейзер коментира, че трябва да се противодейства на това чувство за несигурност и да има повече персонал в обществения транспорт, както и засилено полицейско присъствие на някои места и повече видеонаблюдение. Резултатите сочат още, че над 1% от населението носи нож, за да се предпази при евентуална атака, а почти 4% сълзотворен газ. Разминаване има в усещанията на мигрантите и хората, родени в страната. Почти половината от мигрантите смятат, че на полицията в Германия липсва емпатия, а при хората без миграционен произход само 1/5 смята така. Друг страх сред хората е да не станат жертва на престъпление в интернет пространството. Вътрешният министър коментира още, че Германия е една от най-сигурните страни в света, а резултатите показват, че по-голямата част от анкетираните имат доверие на органите на реда, които пък искат да реализират подобно проучване за нагласите сред хората на всеки 2 години.